Господин министър, в рамките на един месец отново виждаме една церемония. Признавам, че дигате нивото със всяко следващо подобно изпълнение и церемония. Отново ставаме свидетели на уважение към спортисти, които са дали за държавата през последната година. Какво можем да кажем още за тази церемония? Аз трябва да кажа, че това са хората, които всъщност вдигат самочувствието на цялата нация. Постиженията, които се постигат в спорта, се отразяват пряко върху обществото и те имат огромно социално значение. Така че това, което ние искахме да направим, да благодарим за всички усилия, които са положили през миналата година, които ще продължат да полагат и през тази толкова важна година, и да им пожелаем да са здрави и силни за Олимпиадата. Спорта е спорт, но и политика. Прави впечатление, че на втора поредна церемония има министър-председател на държавата, който присъства. Това какъв знак е? Това е знак, че спорта вече е държавна политика. Тоест, ще обръщаме внимание на проблемите на нашите състезатели и атлети, ще се грижим за тях и ще направим така, че да се чувстват подсигурени в тази толкова важна олимпийска година. А и не само, надявам се от тук нататък спорта да не върви надолу, а да направи крачка напред, защото ние имаме уникални състезатели, уникални таланти в България, но честно казвам, понякога те са оставени в ужасни условия да се подготвят и това трябва да се промени. Няма да стане изведнъж, но крачка по крачка мисля, че ще се получи. Господин Илиев, има ли разговори за вашето оставане на поста след ротацията? Всеки ден имам такива разговори. Непрекъснато ме питат разни хора. Истината обаче е, че това е въпрос, който не касае мен в момента. Тоест, екипа, който решава, са министър-председателя и заместник министър-председателя. Така че мисля, че е прекалено рано и не е на дневен ред да говорим по тази тема. Но пък се получава един лек разнобой. Хората, които са пряко ангажирани със спорта, твърдят, че харесват вашето управление, но пък основно хора от сглобката и от противници, така да кажем, на правителството, нали, постоянно дискутират вашето име с какво ли не. Защо се получава този разнобой? Всъщност, хората, които са пряко ангажирани в спорта, ви харесват. Знаете ли, аз съм сигурен, че политическите лидери всъщност трябва да говорят неща, които да се харесват на тяхните избиратели. За мен дори няма никакво значение кой какво говори. Това, което има значение е всеки ден, когато аз отивам на работа, да си казвам, днес трябва да помагаш, трябва да направиш нещо добро за спорта, за младежите на България. И това е, което ме мотивира. А вече на приказки се наслушахме всякакви, трябва да гледаме кой какво върши. Тоест, прави каквото трябва, пък какво ще стане? Точно така, да. Има ли нещо ново около скандала с штангите с подкуп? Нещо, което не знае. Там върви разследване. Това, което правим ние е да оказваме пълно съдействие на разследващите органи. Надявам се скоро да излезне всичко около този скандал. Това беше едно грозно петно върху българския спорт. Сега трябва да бъде изчистено и надявам се повече никога да няма такива неща.